Номер 8. Барио Ацтека, САЩ, Мексико. Барио Ацтека е основан през 1986 година в рамките на затворническата система Кофилд в Тексас. Неговите членове, предимно мексикански граждани или американци от мексикански происход, създават квази-военна структура с капитани, лейтенанти, сержанти и войници, за да се защитават и да утвърждават господство. Силата им експлодира, когато се превръщат в паравоенно оръжие за картела Хуарес в Мексико. Те действат като сикариус или убийци, водейки брутални войни за територия срещу съперничещия картел Синалоа за контрол над доходоносните контрабандни коридори в Сиудад Хуарес. Този съюз ги превръща от затворническа банда в транснационална терористична организация. Дейностите им са ясни – трафик на наркотици, трафик на хора и наемни убийства. Те изнудват местни фирми и изискват писо или данък от други престъпници, действащи на тяхната територия. Смразяващ пример за тяхната всеобхватност и безмилостност се случва през март 2010 година в Сиудад Хуарес. Въоръжени мъже от квартал Ацтека нападат от засада два автомобила, свързани с американското консулство, убивайки служителка на консулството, нейния съпруг и съпруга на друга служителка. Това нападение срещу американски граждани на чужда земя предизвиква мащабно международно издирване и подчертава сериозната заплаха, която квартал Ацтека представлява и за двете нации.